Аз избирам продуктите с марка Била, защото са с марково качество, но с по-ниска цена. Опитай сега прясно мляко Била 3%. 1 литър от селектирани български ферми с многостепенен контрол на качеството. Само 1,59 лв. Била. Точно по моя вкус. За най-всеотдайните родители. За най-добрия брат. За най-усмихнатата съпруга. За най-чаканите гости. Да се потопим в ценните мигове заедно с Астика. Висококачествена бира с неподправен малцов вкус. Богат аромат от внимателно подбрани сортове хмел и плътна пяна. За да споделяме с най-близките. Традиция в бутилка от 600 мл. Астика. На една ръка разстояние. От 18 до 21 ноември. Прясно мляко Мегле 3,2% 1 литър за 1,49 лв. Свински котлет стек само за 6,99 кг и минус 20% на всички лютеници на Дерони. Само в Carrefour. Вашите гуми за 7 секунди. С gumi7.com. Супер оферта от Технополис. Избери новия кафе-автомат Seiko Minuto с регулираща се керамична мелачка и настройки за любимото кафе. С подарък 3 кг оригинално кафе. Сега на супер цена и на изплащане без оскъпяване. Технополис. Лесно е да избере. Ало, бабо, затвори, ще ти звънна по-късно. Глупости! Имам нов домашен телефон с неограничени минути към 2 мобилни номера, така че мога да ви звъня с брат ти колкото си искам. Не е ли страхотно това? По-малко разходи и повече обаждания. И запазваш фиксирания си номер. С новия домашен телефон от МТЛ само за 5,90 на месец. Нека всички се гръмнат от яд. А ти се прехвърли на поп, защото сега Samsung E1200 е само за, обърни внимание, 50 стотинки. Вземи го с Big Bob, 300 минути и 150 смс за 9,60 на месец. Говори повече с Big Bob и Samsung E1200. От производителя на Тайлол Хот, Анзибел, създаден да облегчава болка и дразнене в гърлото. Анзибел – тройно действие в една таблетка. Анзибел – лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни и деца над 6 години. Преди употреба прочетете листов. Понякога обществото налага прекалено строги правила. Например, кое се приема за красиво и кое не. Но никога не трябва да забравяме, че щастието ни е плод на личен избор и зависи само и единствено от нас. Не пропускайте романтичната комедия "Готини момичета", понеделник от 20:30, само по BTV Comedy. BTV Comedy. Повече от забавление. Няколко поредни петъка. Доста неприятни хора ще пострадат. Каквото и да са направили, наказва ги търпелив човек. Екшън петъци с Стивен Сегал. 22 часа. BTV Action. BTV Action. Повече от емоция. Този петък в домашен арест Коцето е на път да загуби магазина си. Константине, дължиш ми 115 200 лева найем, Което му се отразява зле. Дори се подлага на унижение. Много ти се моля, мамо! Еми, за малка отсрочка. Домашен арест петък от 20 часа само по BTV и ексклузивно преди ефир онлайн на voyo.bg. Си, ако работата беше хубаво нещо, и мама ти ми щеше да работи.